Въпреки тежките атмосферни условия, футболистите на Локомотив Мездра успяха да изиграят втората си контролна среща от началото на зимната подготовка. В събота на изкуствения терен в Монтана железничарите срещнаха местния тим, който е 10-ти в есенното класиране на А-група. Домакините имаха превъзходство през първата част и успяха да поведат с 2 гола. След почивката мездренци върнаха едно попадение, дело на Цветан Цветанов. Наставникът на Локо Бойко Величков започна със следния състав: на вратата Юлиан Левашки, в защита Александър Кирилов, Геннадий Петров, Николай Начев и Цветко Иванов, в халфовата линия Александър Миков, Пламен Ненов, Борис Петков и Емил Манолов и в нападение Иван Редовски и Петър Златков. До края на двубоя в игра влязоха и всички останали футболисти. До почивката наставникът на монтанци Атанас Атаназов Орела пусна само футболисти, играли през есента. Домакините наказаха 2 грешки на мездренци и поведоха набързо с 2-0. В четвъртата минута Мичев центрира от дясно, вратарят на железничарите Левашки изби топката, която попадна от Димитър Воденичаров и нападателят бе точен за 1-0. 8 минути по-късно при подобна ситуация Воденичаров отново реализира попадение, но този път след пас на Димитър Илиев. Монтана можеше да направи предината си по-убедителна, на 2 пъти обаче Мичев пропусна от чисти положения, а след удар на защитника Тихомир Трифонов топката срещна на пречната града. През вторите 45 минути Атанасов смени целият отбор, като на терена остана единствено Мичев. Колегата му Бойко Величко също направи куп смени. Нивото на игра спадна, ситуации липсваха, като по-добри положения създадоха мездренци. 52-та минута Локомотив си стигнаха до почетен гол. С прецизен удар от въздуха Цветан Цветанов прехвърли стража на Монтана Яначков. Малко след това железничарите можеха да стигнат до равенство, след като отново Цветанов бе изведен сам срещу вратаря, но стреля в него. До края на двубоя гостите бяха по-активни, но до нови попадения не се стигна. Следващата контрола на Локо Мездра ще бъде идната събота, ако времето позволява, срещу съперника в В група Спартак Плевен. Доволен съм няколко причини, така, доста положителни неща. Едното е, че се запознах в малко по-сложна обстановка за моите футболисти с качествата им. Все пак играх срещу отбор от елите, отбор, който в средата на една група вече няколко години подред, който играе стабилно, особено в собствен терен. Доволен съм от това, че в процеса на матча успяхме да променим някои неща, на които аз държа, и второто по време наистина така мога да кажа, че загаднахме, че започнаха да се получават. Естествено, че не съм доволен от има много неща, които не бяха добре. Играта ни в защита през първото по време не беше на ниво. Като цяло отборът в защита не игра добре през първата част. През втората пък именно това успяхме да поправим, стояхме доста по-добре. Резултатът е ясно, че не е най-важният, въпреки че носи самочувствие срещу такива отбори. Аз съм доволен, че успяхме да върнем един гол. Доволен съм, че до края на матча така седяхме като отбор. През първата част Монтана игра така с кейс титулярите от десета. Ами аз мисля, че моето уважение към състава на Монтана, но в България нивото няма чак толкова добри отбори, толкова добри изпълнители, че разликата в класите да бъде толкова голяма. Аз голямото превъзходство на Монтана през първото по време го отдавам не толкова на тяхната добра игра, колкото на нашата слава. Аз мисля, че ние бяхме неорганизирани, особено в защита. Можехме да получим 3-4 гола, но в интерес ни са, те дойдоха след наши технически грешки и след недобро заставане и подсигуряване. В края на краищата аз мисля, че всеки един добре подреден отбор в България може да се представи доста успешно срещу всеки един друг.